Миналата година се проведе урок на тема геометричен смисъл на формулите за съкратено множение, като идеята и реализацията беше моя, Петко Петков, ученик от 6-я клас и на Надежда Димитрова, учител по математика от основно училище Родан Йорков. Целта на урока беше учениците от 7-ми клас да се запознаят с геометричния смисъл на формулите за съкратено множение и това да им помогне да ги научат по-добре. Този геометричен смисъл на формулите ние представихме миналата година като урок за екипна работа в класната стая, която учениците изрязваха от хартия геометрични фигури, правоъгълници и квадрати, с които да покажем, че формулите са изпълнени. Тази година реших, че може да бъде осъществен този урок като екипна работа в електронна среда, като идеята и реализацията се осъществих благодарение на учениците Гергана, Денислав, Мартин и Петко от 7-я клас. Целта на днешния ни урок е това, което разработихме миналата година за екипна работа в клас, да покажем как може да се реализира в електронна среда. Като план на урока имаме първа и втора част. Първо ще ви разкажем за реализацията миналата година и за реализацията тази година. И след това ще видите изпълнение на екипа ни в реално време с програмата Google чертежи. Нашият девиз е творчеството включва излизане извън установените модели, за да бъдат нещата видяни по различен начин. Това е мисъл на Едуард де Боно. Така, тази мисъл на Едуард де Боно е приложена два пъти в нашите уроци. Първия път, защото имаме творчество, когато съставихме целия урок. Това е по идея на Петко, да представим на седмокласниците материала нагледно, като покажем геометричния смисъл. Ние съставихме урок, който го няма никъде в нито един учебник. Измислихме практическите задачи и екипната работа. Втори път творчество вложихме тази година с екипа, който показано ще направи за работа в електронна среда. И как прехвърлихме изобщо работата в клас от изрязване на хартия в работа в Google чертежи. Всичко започна през октомври 2019 година, когато Петко дойде при мен и ми предложи да покажем формулите за съкратено умножение. Той дойде направо с готова концепция, че щом А плюс Б на втора степен се представя като сбор на лица на квадрати и правоъгълници, то А плюс Б на трета степен би трябвало да обем на 2 куба и 6 призми. Вследствие на това той направи купчето, което виждате на снимката, съставено от кубове и призми. Направи рисунките, които виждате в момента и на тяхна база разработихме практическите задачи за екипна работа. Първата практическа задача е да се представи геометричния смисъл на формулата А плюс Б на втора равно на А на втора плюс 2 пъти АБ плюс Б на втора. Съответно, геометричния смисъл на А плюс Б на втора степен е лице на квадрат, съставен от квадрати и правоъгълници. Съответно, А на втора синия квадрат, Б на втора зеления квадрат и два правоъгълника, които са със страна А и със страна Б. Миналата година екипната ни работа беше с 7А и 7Б клас. Ето виждате ги на снимката. Показахме с госпожа Дерелева на самозалепващо табло изпълнението с цветна хартия. След това екипите успяха да изрежат фигурите. Ето едни от най-добре представите се екипи са пред вас на снимката. Тази година реализацията ни е в електронна среда. Като екипът ни е Петко, Денислав, Гергана и Мартин от 7А клас. И първата ни задача е тук как е реализирана в електронна среда. Марти, тук ли се? Имаме един светло-син квадрат с страна А плюс Б.
и лицето му е съответно А плюс Б в скоби на втора степен и един квадрат, който е с страни също А плюс Б, но на неговото лице можем да го направим, като сложим два квадрата, големия А на втора и малкия Б на втора и два правоъгълника с малка страна Б и голяма страна А. Благодаря. Практическа задача номер 2. Използваме изрязаните фигури от практическа задача номер 1. Ето Петко ще ви обясни по-нататък какво се случва в задачата. Трябва да се представи формулата А минус Б цялото на втора степен с фигурите, които са от практическа задача номер 1. Ето имаме синия квадрат с лице А на втора. Отново имаме жълтия квадрат с лице Б на втора. Двата правоъгълника, оранжевите, с страни А и Б, ето ги, два пъти А по Б. И тук вече участва и един квадрат, на който страната му е А минус Б и съответно лицето му е А минус Б на втора степен, ето тази страна на формула. Когато реализирахме формулата, се забелязва, че ето има едно застъпване тук на хартиите, като се налагат оранжевите хартии върху синята. И затова, за да избегнем застъпването, да бъде по-лесно показването на формулите, ние правим следното. Тук имаме един член, който е със знак минус, прехвърляме го от другата страна, става със знак плюс. Така, от едната страна вече имаме квадрат с лице А минус Б на втора степен, ето този оранжевия. Имаме два правоъгълника, всеки с лице А по Б. Ето един оранжев правоъгълник, ето тук как са наложени двата и тук се застъпват. Това е от едната страна. Когато ги сглобим заедно, образуват същата фигура, каквато могат да образуват синия квадрат и жълтия квадрат. Всъщност формулата може да се постави по два начина. Единият начин, като избутаме и изместим застъпването и се получава една геобразна фигура и двата правоъгълника с страна А и Б и квадрата с страна А минус Б е равен на двата квадрата с страна А и с страна Б. Може и да не избягваме застъпването, пак се получава също. Ето миналата година екипа, който най-добре се представи от открития урок в 7-ми В клас, изработи ето от заснетия на фигурата тук комплект от чертежи, представяха се прекрасно. След това всеки екип трябваше и да обясни какво е изрязал. В електронна среда заставихме следния чертеж. Отново изместваме отрицателния член от другата страна на равенството и се получава, че двата правоъгълника, оранжевите, с страна А и Б и квадрата с страна А минус Б са равни на двата квадрата с страна А и с страна Б. Ето е фигурата, която образуваме от тези трите, е същата като фигурата, която образуваме от тези двете. Лявата страна е равна на дясната страна. Практическа задача номер 3 показваме формулата за сбор по разлика. А на втора минус Б на втора е равно на А минус Б по А плюс Б. А на втора всъщност е лицето на квадрат, в случаето червения квадрат. Б на втора също е лице на квадрат, ето жълтия квадрат. А минус Б по А плюс Б е един правоъгълник. Късата му страна е А минус Б, дългата му страна е А плюс Б. Налагаме единия квадрат върху другия. Ето, изваждаме от лицето на единия другия, значи налагаме върху големия квадрат, малкия квадрат. И тук тази част е А на втора минус Б на втора. Ето на следващата рисунка ще видите как сме го изрязали. Получава се една геобразна фигура. Съответно, като изместим едната част от страни, която е с едната страна А минус Б, и я поставим, ще се получи точно един правоъгълник, ще съвпадне, който е с страна А плюс Б по А минус Б. Ето на снимката се вижда как жълтия правоъгълник и зеления правоъгълник са абсолютно еднакви. Ето и екипите ни миналата година, 7А и 7 Б клас. Петко участва в един екип, той се справи най-добре на едната задача.
Ето изпълнението на самозалепващото табло с цвет на хартия. Ето и изпълнението на екипа. Постигнахме отлични резултати. Така, ето и екипите, които се включиха. Ето комплектите, които успяхме да изработим тази година. Изпълнението е в екипна работа в електронна среда. Давам думата на участниците. Денислав. Да. Формулата сбор по разлика може да се изрази чрез квадрат с страна А и съответно лице А на втора степен, от който изразваме квадрат с страна Б и съответно лице Б на втора степен. Така получаваме дадената жълта геобразна фигура, която може да разделим по пунктирната линия на два правоъгълника и като по-малкия е насложен върху по-големия, в съответствие с страните, се получава една фигура, която има страни А-Б и А-Б, чието лице е А-Б по А-Б. Уточни, че страните А и Б са в произволни съотношения. Благодаря, Денислава и Гергана. Същата формула може да се представи и чрез тръбци. От големия квадрат А на втора изрязваме зеленото квадратче Б на втора. От останалата геобразна фигура изрязваме по пунктираната линия и получаваме два трапеца с страни А и Б и височина А минус Б. Взимаме тръбците и ги наместваме така, че да образуват правоъгълник, както на втория чертеж. Височината на трапеца е А минус Б, което всъщност е и едната страна на правоъгълника, а сборът от малката и голямата страна на трапеца е А плюс Б, което е и втората страна на правоъгълника. Така лицето на правоъгълника е А плюс Б по А минус Б и доказахме тъждеството. Така, благодаря, Гергана. Миналата година всъщност в класа ние изпълнихме само първия вариант на задачата, а тази година в екипна работа изпълнихме в Google чертежи и втори вариант на доказателството. Стигнахме до извода, че геометричният смисъл на сбор на втора степен е лице на квадрат, съставен от квадрати и правоъгълници, то геометричният смисъл на сбор на трета степен е обем на куб, съставен от кубове и призми. Един куб, който има страна А плюс Б. Това беше един спомен от миналата година. Реших, че този макет от хартия, който изработи Петко, може да бъде представен на конференцията на Съюза на математиците и потърсих и по-добър вариант, нещо по-стабилно. Така видях, че в дървените играчки има Монтесори триизмерен куб за степенуване на трета степен, но открих ми още нещо. Че Монтесори имат триномиално сензорно купче, малък и голям вариант, като малкият вариант на купчето е точно същия, който изработи Петко. Всъщност с капака на това купче можем да представим формулата А плюс Б плюс С цялото на втора степен, която съответно е А на втора, квадрат червения, Б на втора, синия квадрат, С на втора, жълтия квадрат. Два правоъгълника с страна А и Б, два правоъгълника с страна А и С и два правоъгълника с страна Б и С. Формулата А плюс Б цялото на трета степен може да се представи с купчето, като доказваме, че куб с страна А плюс Б е равен на куб с страна А плюс 3 пъти
три призми с основа А и височина Б, още три призми с основа Б и височина А и синьото купче с страна Б. Това може да се представи с червения и синия комплект, може да се представи с синия и жълтия, а може да се представи и с жълтия и червения. Няма значение отношението на страните. За нас предизвикателство беше да покажем нагледно как изглежда формулата А минус Б на трета степен. Ето тези застъпвания тук в пространството, които само Петко прекрасно си ги представя. Исках да бъдат очевидни за всички. Във формулата има минуси, има застъпвания в пространството и тогава решихме, че можем да предприемем същото, което с формулите за втора степен. Когато формулата е на втора степен, отрицателното го прехвърлихме от другата страна и избегнахме застъпването, когато изравнихме фигурите в пространството, в двете фигури с лицата. Сега правим абсолютно същото, но с телата. Ето, минус 3 пъти А на втора Б, от другата страна се сменя знака и минус Б на трета, от другата страна също се сменя знака. Така получаваме от едната страна на равенството една комбинация от тела, в която участват куб с страна Б, три призми с страни А, А, Б и едно купче с страна А минус Б. Това тяло, което се получава с образувано нали, от телата от лявата страна на равенството, трябва да изглежда по същия начин като тялото, което е образувано от тела от другата страна на равенството. Другата страна имаме А на трета, т.е. куб с страна А и три призми, които са с ръбове А, Б, Б. Да видим как го показахме. Когато се покаже с произволни страни, т.е. страни, които нямат точно съотношение помежду си, това не е очевидно, че обемите на телата са равни. Такива с произволно съотношение са комплектите синьо и червено от купчето на Монтесори. Ето не е толкова виждащо се от 100 км, че двете тела имат абсолютно еднакъв обем. Как решихме проблема? Но когато се представи така, че А да е равна 2 пъти по Б, всичко е точно. Купчето, което е със страна А минус Б, цялото на трета степен, което липсва с трите призми с основа А и височина Б и с купчето Б на трета, са равни точно на трите призми с основа Б и височина А и куба със страна А на трета. Ето ги, двете абсолютно еднакви тела. Ето ги. Сега тук сме използвали едно жокерче вместо купче с страна А минус Б. Когато А е два пъти по-голямо от Б, двете купчета ще бъдат с абсолютно еднакъв обем, жълтото и това, което липсва тук. И се вижда вече, че можем да сглобим от ляво и от дясно тела, които са абсолютно еднакви по обем. Така застъпването в пространството можем да ви го нагледим с купчето, което изработи Петко, съответно ето с купчето и на Монтесори. Нашите идеи представихме на 19-та конференция на Съюза на математиците в България, точно преди една година на същия ден. И получихме удостоверения за участие, благодаря на колегата Петко. И сега да ви представим и една анимация от Мозъбук, помагалото, което ще ви нагледи отново формулите. Първата формула А плюс Б на втора степен. Ето тук е тъждеството. Изписват го постепенно, като прибавят фигурите. Тъждеството А минус Б на втора степен. Ето сега ще ви покажат застъпването, къде се получава. То е точно толкова, колкото е Б на втора.
сбор по разлика, формулата, която ние реализирахме по два начина тази година. Тук показват само първия. Ето изрязват и отместват. Сбор на трета степен, точно купчето, което направи Петко. Разликата на трета степен с застъпването в пространството, което Петко нарисува, в същото време може да ви обясни с думи това застъпване. Домашна работа – да се представи геометричният смисъл на формулата А плюс Б плюс С на втора степен. Изпълнете задачата по два начина, като изрежете фигурата от хартия и като работите по екипи в електронна среда. А сега следва втора част – изпълнение на задачите с Google чертежи в реално време. Благодаря, Гергана. Ще припомним после задачата на участниците, да видим как работим и в Google чертежи. Къде се намира Google чертежи? Ето в диска. Отиваме на създаване. Google чертежи. Отварям файла. Ето всеки един документ, който има тук опцията за споделяне, може да бъде използван за екипна работа. Трябва да му задам първо заглавие. Първата ни задача е за сбор на втора степен. След това споделям. В случай, че не му дам заглавие на файла, първо ми се предлага идеята да озаглавя файла и после да го споделя. Тук добавям екипа с пощите. Те излизат, понеже са последно използвани. На първото изпълнение, от тук нататък ще сподели екран Денислав. Ето аз го споделям като редактор, т.е. всеки един, който е получил достъп до файла, ще може да го редактира. И от тук нататък Денислав ще покаже какво получава и как изпълнява задачата. Аз спирам споделянето. Денислав, готов ли си? Госпожо, аз мисля, че споделя Петко. Да. Не, аз. На сбор на втора степен. Мартин. Добре, да, правилно. Мартин, извинявай. Готов ли си? Първо отиваме в Gmail и намираме съобщението от госпожа Димитрова и отваряме в Google чертежи. После започваме с единия квадрат, който ще сложим двата
двата квадрата и двата правоъгълника. Да, които са влезли, от тук нататък екипа ще се обсъжда, да, аз повече няма да се меся, извинете. Аз ще направя заглавието. Аз правя квадратът, който е А плюс Б на втора степен, за да има база за сравнение. Аз добавям стойностите. Мартине, с Shift, когато чертаеш. От коя страна ще бъде Б? Не знам. Да, може да е малко по-малък като обикновено. Нещо да. Обикновено го прави малко по-малък. Така, значи големия жълтия квадрат е със страни А плюс Б. И сега показваме, че на същата площ можем да разположим квадратите А на втора, квадрат с лице Б на втора и двата правоъгълника, които ще имат страни А и Б. Двата оранжеви правоъгълника са удвоеното произведение два пъти по А по Б. А на втора е синия квадрат, Б на втора е по-сивия квадрат на чертежа. Тук се случи. Нещо. Така, ето екипа почти е готов с приключването на работата. Мога да се включа и аз. Имам една изненада за тях. Мога да ви поставя оценка. Благодарим. Така обаче има още задача. Аз сега ще създам файл Google чертежи по същия начин, който ще бъде за разлика на втора степен. Маки, още споделяш ли екрана? Не, вече. Така, следващия ще бъде Петко, нали така? Да. Разлика на втора степен. Изпращам файла отново. Споделям го по същия начин. Така. Сега вече споделя Петко. Нали така? Отиваме в площата.
отваряме файла. Първото, което ще направя, е заглавието. Останалите могат да почнат работа по фигурите. В смисъл да направя автора. Да. Аз ще направя А минус Б на втора. Затова трябва някой да направи Б първо. Да. Сега ще покажа как изместваме отрицателния член от другата страна, равенството. Да, аз нарочно сложих тази четворка, за да може да не остане всичко като горен индекс, като степен. Да си имаш нещо, което да е долен индекс. Да, защото всичко ще стане ето така. Малко добре. Сега ще изместим отрицателния член на другата страна на равенството. Съответно, затова пак ще ползвам равното, за да не станат като горен индекс и ще го направим положителен. Ще покажем как сме изместили отрицателния член. Ето, през това време останалите успяха да направят двата квадрата А на втора и Б на втора, жълтия и зеления, които образуват абсолютно същата фигура, която ще образуват двата правоъгълника със страни А и Б и синия квадрат, който е със страна А минус Б. Като екипите изключително прецизно преценяват колко са дължините на страните, така както се налага да бъдат изрязани от хартия с ножичката. И мисля, че сме почти готови. Можем само да сложим означенията за страните. Добре, аз ето отново мога да поставя оценка. След това създавам пак файл за Google чертежи.
Тук аз спирам да споделям. Да, Петко ще спира споделянето и вече е ред на геометрията, нали така? Следващия чертеж ще бъде за сбор по разлика. Първи вариант. Споделям на екипите, на екипа, като изпращам какво-то файла, който съм създала, упълномощавам ги да бъдат редактори. И изпращам. Отиваме в входящата поща, отваряме имейла и отваряме в Google чертежи. Започваме с квадрат с страна А или цяло на втора степен. От него трябва да се изрежи по-малък с страна Б. И Б или С Б на втора степен. Ето сега трябва да премерят точно колко е разликата А минус Б. За новия правоъгълник. И съответно изрязания правоъгълник с лице B и A минус B дължини на страните. Жълтия стрелката показва къде се премества. Късата му страна е A минус B. Дългата страна сега ще трябва да стане А плюс Б, като екипа изключително добре прецизира размерите на шрифта. Какво стана с заглавието?
Някой го изтри. Добре, пак ще го копирам. Случва са в екипните работи. Така, ето как се завърта правоъгълника. Компютъра показва откъде е изрязване. Може да сложим това да е точно. Този правоъгълник, жълтия, трябва да е точен с тази линия. Ето, като се увеличи мащаба, може да се намести. Вече сме готови. Така. И аз изпращам следващия файл, в който ще ви покажем последното изпълнение. Там ще споделя екран Гергани. Отново пълномащавам всичките членове на екипа да са редактори. За да могат да работят в файла. И го изпращам. Отивам в Gmail. Отварям файла. И започвам да правя квадрат А на втора. Като натискам Shift, за да е точен. Мога да променя цвят. Квадрат B на втора. Линия приближавам. А, добре, вече я направихме. Това накъсване става като направим линията и тук можем да си изберем как да изглежда. Също и цвят може да променим. Така я направи някой от екипа. Някой трябва да се заеме с тръбците. Аз ще ги направя. Денислав ги прави. Колко ми ще рефа? 36.
Така, жълтия квадрат е със страна А и с лице А на втора. Върху него е наложен зеления квадрат с лице Б на втора. Съответно, разликата между дължините на двете страни А минус Б става височина на този правоъгълен трапец, който в момента... Нарочно изместих линията, сложи първо трапец. Изместих я напред, на преден план. Ай, той вече е напред, той вече направи трапец. Ето ги двата трапеца са точно взети от там, където биха ги взели екипите, когато изрязват от партия. Малката основа на всеки трапец е с дължина B. Голямата основа е с дължина A. Завъртяне по този начин се получава така, че дългата страна на правоъгълника е точно А плюс Б. Късата е Б. Ето и надписите са сложени. Благодарим ние. Така, един въпрос преди да приключим към всички. Какво всъщност можете да кажете за урока, който проведохме? Как ви се струва? Това е един урок, който друг никой не е участвал. Те да се каже, няма такова нещо. Можете ли да направите някакво сравнение между начина, по който е изпълнен миналата година и тази година? Как ви се струва? Мартине, искаш ли да споделиш първи мнение? Мисля, че в онлайн среда се научава повече. Не само заради самото представяне на тържествата, но и като цяло запознаването с програмата Google чертежа и това как се работи с нея. Благодаря. Дениславе, твоите впечатления? Аз смятам, че тази формулите изобщо могат да се научат и в Google чертежи, онлайн среда и присъствено. Зависи човека, зависи как е обяснено, зависи от човека как възприема и колко иска да ги научи тези неща. Смятам, че в онлайн среда може да бъде по-интересно, може да научиш повече за самите те програми, за това, например, сега Google чертежи, но смятам също, че присъствено биха ти го обяснили по-добре, по-лесно. По-лесно, да, определено. Гергана, твоето мнение? Мисля, че в
двата начина, чрез изрязване на фигури от хартия и чрез работа в екип, в електронна среда, се научава из основи същността на формулите. И от двата типа уроци за упражнение на знанията ни има какво полезно да научим. Лично за мен по-лесно и бързо е чрез работа в електронна среда, защото технологиите са бъдещето и в много аспекти улесняват работата на ученици и учители. От друга страна, чрез изрязване на фигури от хартия, можеш сам наистина да го пипнеш и да разбереш как се получават. Да, по-различно е, когато можеш да го хванеш с ръцете си. Петко, твоето мнение, миналата година ти участва и като създател на тези уроци, и като ръководител на екипите, и като учител, и като ученик, и тази година, как можеш да споделиш своите впечатления, какви са, как го чувстваш ти? Според мен и двете среди си имат свои предимства, но аз лично предпочитам присъствено, защото наистина можеш да пипнеш, да го разбереш, да го пробваш по няколко начина, защото тук знаеш, че ще стане, със фигури ти имаш размери, докато иначе можеш да си изрежеш от една фигура, много фигури, да се сглобяваш и като го пипнеш, като го видиш на живо, а не на екран, според мен е малко по-добре и е малко по-лесно, но и двете среди си имат предимства. Благодаря ви много за изпълнението, за участието. Благодаря и на присъстващите.